Добре дошли в интервюто за нов учител по английски в нашето училище. Вие сте кандидат Даниел Милков, нали така? Да, точно така. Според вас, с какво се отличавате от всички други кандидати? Радвам се, че попитахте, господин директор, защото аз владея всеки един английски акцент, който може да се срещне в Великобритания. Еха, това е много смело твърдение. Демонстрирайте, моля. Ама разбира се, това е акцентът от Северен Манчестър. Му. А сега от Южен Съмърсет. Му. И след това от... Добре, достатъчно. Господине, ама вие шегувате ли се с мен? Не, господин директор, знам, че е трудно за вярване, но аз наистина владея всеки един кравешки акцент. От единия край на Англия до другия. Кравешки. Ама, вие какви говорите? Не знаете ли? Кравите от различните части на света мучат различно. И аз съм прекарал почти 2 години да изуча всяко мучене в региона на Обединеното кралство. Ама, вие не сте сериозен. Мучене? Но да, тази новина заля целия интернет. Учените го потвърдих. Госпожо Георгиева, моля, проверете. Да, изглежда вярно. Публикувано от BBC. Дори е цитиран професор Джон Уелс. Подобно на птиците, и кравите от различните места звучат различно. Ами да, аз съм усвоил всеки акцент и мисля, че... Достатъчно. Благодарим ви. Ще ви съобщим резултатите утре. Колеги, какво мислите? Аз смятам, че такава отдаденост не е за пренебрегване. Но... Съгласна съм. А и какво постоянство е изисквало това? Такова новаторство и такъв ентусиазъм. Със сигурност такъв характер ще подейства благотворно върху децата. Да гласуваме! Кой е за господин Милков? Аз! Чудесно! Утре ще му съобщим решението на ръководството. Господин директор, как можахте? Възмутително! Да оставите децата ни да мучат. Веднага ще пише до министерството да ви уволнят. Оставка! Сега аз сам ще проверя тази история. Аха! Знаех си! Господин Милков, от името на ръководството с радост искаме да ви съобщим, че не сте мед. Какво? След цял нощ проучване се убедих, че това е една огромна измислица. Всъщност е много малко вероятно кравите да имат какъвто е било акцент. Всичко това е изопачено от медиите и една рекламна кампания на фирма за сирене. И тъй като признавам, звучи много хубаво, всички с готовност са повярвали. Но господин Милков, не може да очаквате да дойдете тук и да учите децата ни да мучат. Защо не? Та връзката с природата е много важна. О, да, важна е, но още по-важно е да се отнасяте критично към информацията, която четете в интернет. Четете повече на вижте.bg.